Днес е хубав ден за българските ученици. Настъпват най-хубавите светли празници – Коледа и Нова година. Очаква ни ваканция, макар и кратка. Само за момент. Да, госпожо Дончева, слушам ли? Но това е чудесно! Госпожа Дончева току-що е получила СМС. Дядо Коледа е тук, нашия град. Тя с радост го е поканила в нашето училище. Само момент. Дядо Коледа. Не можел да се ориентира. Казах му да се гледа за най-хубавото училище с най-хубавите ученици в България. Кай деца да го повикаме заедно. Дядо Коледа, идвай вече. По-силно да начва. Дядо Коледа, идвай вече. Викайте по-силно и начинава надолу. Добър ден, дечица мили! Останахме без сили. Тръгнали сме чак под снощи в тия дълги зимни нощи, за да знайдеме на време подаръците да следеме. Ето, че дойде мига за игри, шеги и песни и за видове чудесни. Преди да раздам подаръците, които съм ви приготвил, искам да поканя тук при мен моите малки помощници, прекрасните снежанки и джудженца. Къде сте, малки мои помощници? Здравейте! Здравейте! Колко са красиви! Нека да ги аплодирам! Знам. Откъде знам? От моите верни помощници, че най-малките дечица са подготвили една изненада и искат да осурвака дядо
Надоле! Я да видя как сте се приготвили. Червена ябълка градина, живо здраво до година, до година година. Какво е това писмо? Картичка на дядо. Я да видим. Обичам те, дядо Коледа! От Леона. Благодаря ти, Леона. И аз те обичам. Скъпи дядо Коледа, благодаря от сърце. Обичам те, Ани. Красиви рисунки, какви картички са ни приготвили тя прекрасна дечица. Благодаря. А я сега дядо да бръкне в чувала да видим какво ще намери вътре. Я, мили чученца, кой от вас ще ми помогне? За ЦДГ! Първите подаръци са за детската градина. За най-малките. Бомбонки. А големите подаръци ще дадат през кумина, нали заедно? Хайде, Стежанки, бухни. Едно чорапче за първия клас. Едно чорапче за първи Б клас. Кой ще им го занесе? Хайде, деченце, занесете го на първи Б клас. Питайте ме къде си. Втория. Хайде, чеченца, да помогнете на дядо. А втори Б клас слушали ли са много? Да! Кой е от втори Б клас? Заповядай. Ето там, попитай ги. А четвъртия клас? Къде са четвъртия клас? Кой ще занесе от четвъртия клас? Четвъртия един човек. Хайде, които не са получили още по едно дете да стане четвърти Б. така. Юли, хайде. Почваме ли го?
Благодаря ви много, деца. Предполагам, че за по-големите ще има нещо, така че нека класните отговорници да дойдат тук при мен. Не са класните отговорници там до вас. На 5-я клас. Ама я да видим, кой е класният отговорник на 5-я? Момент, чакай. Нали знаеш как е добрата традиция? Какво ще кажеш на дядо, я? Живи здрав! Чистите празници! Я ми кажи едно коледно стихотворение. Какво правим? Не знаем коледни стихотворения. А отговорника на 5-ти ба знае ли? Една песечка? Много скромни тия деца. Аз съм сигурен, че чуждите и снежанките знаят. И най-маличките знаят песечки и стихотворения. Погледнете и в турбата погледнете. Лукове играчки има, ще играе цяла зима. Чухте ли? Взимайте пример от най-малкото. 5-ти в клас. Заповядай. А 6-ти по-тук ли си? Заповядай. Благодаря, Снежанки. 6-ти А клас. Благодаря много и пожелавам весели празници на всички. А нещо друго? Не. Друго няма да има. 7-ми по клас. И аз благодаря много. Само двое може да ми? Само двое. Колко скромни? Седмия клас. Ето е силата. А каква е оценката по музика? 8 Б. Къде са 8 Б клас? Нямат ли представител? 8 Б клас. Има ли някой от 8 Б? Чакайте, дръжте ги, сега ще ги взема. Дай той, което го нямаш. 8 Б. 8 Б клас. Дай дръжте. Я да видим сега. Кой? Я дядо. 8-я. Момент. Празници на всички. Да. На госпожите? Да разбираш. На господата? Разбира се. На шефката? Да. Гошко, на кой клас? 10-ти Б клас. Ма остани там при другите стой. Искам да пожелая приятно празнуване на празниците, да си запазим доброто настроение и през цялата година. 9-ти Б клас. А коя песничка?